Днес бързо, лесно, вкусно. Зелето, кисело или прясно е сред най-полезните зеленчуци през този сезон. Днес Росен ще го приготви като ароматно, постно къри, питателно и богато на ценни полезни съставки. Ще ви покажа как да комбинирате зелето с нахута, с малко рис, с едни подправки, които ще дадат страхотен вкус на нашето ястие. Кърито ще има доста сос. Този сос трябва да бъде абсорбиран от нещо, трябва да има въглехидрат, въпреки че и нахута е въглехидрат. Затова ще си приготвя един бърз басмати ориз за около 12-13 минути, ще стане готов. Имам сварен бульон, което ще направи ориза още по-вкусен. Надявам се рецептата ви е харесала и бихте си я изпробвали вкъщи. Сега останете с Стефани, за да видите нейното предложение за днес. Стефани ще намери място на позабравената ювка в едно великолепно ламинутно ястие на фурна. Ще го наречем българска лазаня, но резултатът ще наскочи всички граници. Ювката е изключително финна, тя не се нуждае от гъст сос, затова не се притеснявайте, ако ви се вижда малко рядко, но със сигурност тя, както се казва, ще го попие и ще успее да съчетае цялото ястие да бъде извадено на парче. Виждате, няма нищо сложно, редувам, все едно правя торта. Слоевете. Най-хубавото на тази българска лазаня е буквално времето за печене. За нула време. Ювката е готова, всеки един продукт е минал някакъв вид предварителна обработка и единственото, което трябва да следим е отгоре кашкавалчето да се запече и тогава вече сме сигурни, че е абсолютно готово. Останете с нас, започваме! Уважаеми зрители, днес ще видите една постна рецепта, идваща от далечния изток. Едно постно къри с нахут и зеле. Много вкусна, бърза за приготвяне рецепта с много достъпни продукти. Все пак минаха празниците. Семейният бюджет в много случаи е по-редял. Затова днешната рецепта ще бъде такава. Дори постно, то може да бъде много вкусно. Ще ви покажа как да комбинирате зелето с нахута, с малко рис, с едни подправки, които ще дадат страхотен вкус на нашето ястие. Започвам с зелето. Разрязвам го на две. За да не се разпадне, трябва да остане част от кочана. И ще отрежа ето такива три филийки. Идеално. Пускам един котлон, за да може да загрява и в него ще запържа зелето, за да хване загар. И след това ще продължа нататък. На зелето слагам малко сол. И малко мазнина. Ще сложа олио, за да се омазни. И в силно загрят тиган ще го запържа от двете страни. Ако отрежете парчетата по-дебели, може би ще елиминирате до голяма степен възможността да се разпадне зелето, обаче пък по-трудно ще се сготви, затова дори и леко да се разпадне, не е никакъв проблем. Слагам в тигана. Ето така. По 2 минути от всяка страна би било достатъчно. И аз през това време ще си подготвя другите неща. Имам малко подправки, синап на зърна, около една чайна лъжичка и също толкова
кимьон на зърна. Няма да ги стривам на прах, просто леко с натискане в хаванчето искам да ги разпукам, за да могат по-лесно да пуснат своите масла, своят аромат. Ето така. И готово. Какво друго? Имам люта чушка, малко джинджифил, чесън. Общо взето всяка една такава рецепта, всяко едно кари започва с лук, чесън и джинджифил. Често казано и за това време на годината, януари месец, навън върлуват какви ли не вируси и грипове. С други думи, с една такава комбинация ще подпомогнем имунната система противовирусно по това време на годината. Нарязвам една глава лук на ситно. Можете да процедирате така и с червен лук. Всъщност, наскоро готвих една-две индийски рецепти и ви казах, че наскоро разбрах, индийците нямат бял лук. Главно използват червен. Така че може с червен, може и с бял. Ние всичко побългаряваме и няма нищо лошо в това. Обръщам зелето, аромата му е страхотен. Да се запържи, да се запече по-скоро и от другата страна. Даже котлона е доста нагрят и ще го спра. То вече започна и да омеква. Трябват му още 2 минутки и е готов. Лук, чесън. Ще обеля и малко джинджифил. Както не веднъж сме показвали в предаването, с лъжица става най-лесно и има най-минимална фира по този начин. Нарязвам го на тънки филийки, след това напряко, за да може да го нарежа максимално наситно. Накълцвам го и е готов. Изваждам зелето от тигана внимателно. Ето така. Чудесно се получи. Той все още е доста топъл. Пускам го на слабо и вътре слагам кокосово масло. Разбира се, че можете да готвите и с олио, но с маслото ще стане по-интересно, по-вкусно. Индийците доста използват кокосово масло. Разбира се, и краве масло, така че преценете сами. Ако желаете да бъде абсолютно постно ястието, използвайте или слънчогледово олио, или кокосово масло. Иначе, разбира се, би станало много вкусно и с краве масло. Така, вътре, когато се разтопи мазнината, слагам лук, чесън и джинджифил заедно. Разбърквам. По този начин ще оберем и леко запеклия се тиган от зеленцето и ще получим още един вкус. Усеща се кокоса. Тук нарязвам и една люта чушка. Веднъж подправките ще дадат известна пикантност, синапа също. И още веднъж нарязаната люта чушка. Пак въпрос на вкус, колко и каква чушка да сложите. Запържвайки всичко, слагам синапа и кимьона, за да могат и те да пуснат своя аромат. Бъркайте 3-4 минути постоянно, за да може добре да се запържат лука, чесъна, лютата чушка и джинджифила, да омекнат. Вижте колко красиво става. Аромата наистина
е невероятен. Сега, сварил съм си зеленчуков бульон. Затова ястие няма да ми е нужно много. Един черпак е достатъчен. Знаете, че се използва в много случаи и кокосово мляко. Така ще процедирам и аз. Затова, когато всичко е добре запържено, слагам един черпак от бульона, за да може всичко да омекне и да се задуши. След това прибавям една консерва, един буркан нахут. Куркума, поне една чайна лъжичка, защо не е изсупена. Ето така. Още съвсем малко бульон и около 200-250 мл кокосово мляко. Подправям с малко смлян черен пипер и сол на вкус. Да видим гъстотата. Става страхотно. Оставям да закъкри добре, след което ще върна зелето вътре. А сега ще си приготвя гарнитурата, тъй като карито ще има доста сос. Този сос трябва да бъде абсорбиран от нещо, трябва да има въглехидрат, въпреки че и нахута е въглехидрат. Затова ще си приготвя един бърз басмати ориз за около 12-13 минути, ще стане готов. Имам сварен бульон, което ще направи ориза още по-вкусен. Тук в един друг съд, в една касеролка, слагам 2 черпака от бульона. Даже не, ще сложа 3. И в момента, в който този бульон заври, ще сложа вътре част и половина ориз. Подправям с малко сол. Ще сложа вътре малко ситно нарязан магданоз. Дори сега ще прибавя и малко зехтин. Когато заври, слагам една част и половина басмати ориз. Разбърквам добре и в момента, в който започне да бълбука, намалявам огъня максимално на тънко, слагам един капак и изчаквам 10 минути. Даже след 2-3 минути ще изключа котлона, тъй като ориза вече ще е започнал да се готви активно. Сега идва времето на връщането на зелето вътре в самото кари. Вече соса е станал по-плътен, има още накъде да сгъстява. Връщам зелето. Ето така. Внимателно. Леко ще го притисна, за да може да влезе хубаво. Намалявам котлона максимално и слагам капак. Готвя така още 10-12 минути. Хем зелето ще се сготви, ще омекне, хем соса ще сгъсти точно колкото трябва. През това време и ориза ще бъде готов. После се виждаме отново на сложена маса. Махам капака. Зелето изглежда страхотно. Всичко е омекнало, сготвено. Няма да слагам в чиния това ястие, защото ще му разваля визията. Ето така правя малко място за ориза, който е абсолютно готов. Леко го разронквам.
Вътре има малко зехтин, така че от към мазнинка е достатъчно. Вътре в кърито също има достатъчно мазнина, кокосовото мляко. Има сосче, което ще поеме от ориза и обратното. И се получава една страхотна комбинация. Ето така. Наситнявам листенца магнанос. И съм готов да ви кажа на здраве с едно българско бяло вино. Днес ви приготвих постно къри с прясно зеле и нахут. Надявам се рецептата ви е харесала и бихте си я изпробвали вкъщи. Сега останете с Стефани, за да видите нейното предложение за днес. Чао и до скоро! Готвим с вас една така класическа, дори не мога да го определя, закуска ли е, обяд ли е, вечеря ли е. Много класическа рецепта, която става все по-популярна от американската киноиндустрия. А това е mac and cheese. Малко ще побългарим нашата версия, тъй като мисля, че ювката е един продукт, който ние българите много често пренебрегваме, а то е изключително така подлежащ на вариации. Някой път ще ви направи нещо сладко с ювка. Във всяка една къща, според мен, има ювка под някаква форма. Даже си спомням едно време с баба правехме и сушахме на едни големи чаршафи ювка. Кой не обича вкуса на препечено хлебче? Като когато го ядете така без да бъде попарена, има вкус точно на домашен хляб. Това, което имам аз обаче днес в хладилника, е едно чоризо, което чудесно може да бъде заменено с български петрохан колбас. Моята версия на mac and cheese няма да е със сос бешамел. Приготвила съм си сметана, животинска и сирена в хладилника. Буквално готвим, за да изчистим хладилника, а така се готви най-вкусно и резултата накрая наистина е много добър. Започвам с чоризото, защото ще минем малко термична обработка, за да освободя неговия аромат, да стане хрупкавата част от нашия mac and cheese. Както казах, класическа рецепта. А какво всъщност е mac and cheese в класическия вариант? Mac and cheese. Cheese, знаете, означава сирене. Мак, макарони, финни малки макарони, заляти с бешамел, с различни видове сирена. Това ще направим и ние днес. А вие ще си прецените за какво ще го приготвите вкъщи. Било то, както вече споменах, закуска, обяд или вечеря. Ювката е последното нещо, което ще мине така термична обработка, защото тя е изключително финна. Аз ще я попаря, но тя много бързо увира, затова я оставям за накрая. Накълцвам си чоризото. Накълцаното чоризо сотирам със съвсем малко мазнина. То е достатъчно мазно, но имаме нужда така първоначално да го подсилим един вид. И ще го пържа до момента, в който стане на малки хрупкави парченца. Чоризото е този елемент от нашата рецепта, която споменах, че ще бъде хрупкаво. Тези колбаси от вида на чоризо, петрохан, те сами по себе си съдържат много голямо количество подправки, кимион, различни видове пипер, които ще обогатят още повече нашия mac and cheese. Не го готвя до последно, но го дърпам от котлона. То продължава да се дозготвя от само себе си от топлината на тигана. И през това време ще настържа сирената, които ще използваме за нашия сос. Можем да използваме абсолютно всякакъв тип кашкавали, сирене. В случая аз имам кашкавал, синьо сирене, пармезан, буквално чедър. Каквото имате в хладилника, това може да сложите в соса. От пармезана ще си запазя малко за отгоре, защото в крайна сметка искам да има тази така запечатка се едно от заливка, която да е леко загоряла, т.е. изпечен кашкавал и да изглежда още по-вкусно.
Слагам си сметаната в тигана, изчаквам я, да, както се казва, да се сгорещи. И тогава ще добавя кашкавалите и сирената, като се опитвам да направя много гъст сос. В този сос няма да има нужда от допълнително сол и черен пипер, както вече споменах, колбаса е достатъчно богат на подправки и няма нужда от допълнителни. Тъй като сметаната поддържа доста висока температура, внимавайте да не изкипи, разбъркваме непрекъснато, защото все пак има варианти да загори. Това е винаги, когато имате желание и време, бихте могли да направите, разбира се, сос бешамел, но това е един така доста по-бърз, улекотен и семпъл вариант, в който да приготвим същото като mac and cheese в наша версия, домакинска, доста по-лесна. Ето сирената вече почти се разтопили. Ювката е изключително финна, тя не се нуждае от гъст сос, защото тя така ще постегне нашия mac and cheese. Затова не се притеснявайте, ако ви се вижда малко рядко. Със сигурност тя, както се казва, ще го опие и ще успее да съчетае цялото ястие да бъде извадено на парче. Буквално хващам ювката, слагам я и колкото се може по-бързо я вадим от водата с помощта на една решетъчна лъжица. Минутка, минутка и половина горе-долу, защото все пак ще готвим ястието и във фурната още веднъж. Започвам да сглобявам изключително лесно. Слагам един слой ювка. Разпределям равно по дъното, да има навсякъде. Малко от сосчето. Виждате, че то се е сгъстило благодарение на сирената в него и леката редукция, която направихме. Както вече споменах, хрупкавия елемент, чоризото. Наръсвам отново навсякъде. Втори слой ювка. Бих казала, че това си е една, както се казва, българска лазаня, особено ако сменим и чоризото с петрохан. Виждате, няма нищо сложно. Редувам, все едно правя торта. Слоевете. Най-хубавото на тази българска лазаня е буквално времето за печене. За нула време. Ювката е готова, всеки един продукт е минал някакъв вид предварителна обработка и единственото, което трябва да следим е отгоре кашкавалчето да се запече и тогава вече сме сигурни, че е абсолютно готово. И го оставям буквално за, може би няма и 10 минути, по-скоро сигурно 6-7, на 200 градуса са абсолютно достатъчни. Виждате, изглежда разкошно тази версия на българска лазаня или иначе казано нашия mac and cheese. И сега ще си отгреба, ето така, много смело с една лъжица. Вижте колко добре изглежда парчето. Слагам си го в чинийката. Взимам си я, налява съм си чаша вино и отивам да се насладя на това, което приготвихме днес с вас. На здраве и до нови срещи!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.